welcome to this presentation. My name is Neškovich. I come from Serbia and I'm a regional medical director in Zepter International. Today I will be speaking English, but you will have also Bulgarian translation from my friend. Здравейте, аз съм доктор Нешкович, Нешкович от Сърбия. Аз съм медицински директор на Зептер в Сърбия и днес ще водя презентацията. So today we're going to be talking about one medical device that exists for over 35 years and it's called Bioptron. Днес ще си говорим за едно медицинско устройство, което съществува повече от 35 години и се нарича Bioptron. It is a Swiss medical device, clinically tested, certified, and I can proudly say that so far we sold over 3 million devices around the world in over 60 countries. Това е клинично тествано и сертифицирано медицинско устройство и до момента мога да кажа, че сме продали повече от 1 милиона устройства по целия свят. It complies with standards in European Union. It's approved by the FDA in the United States and also in some other countries and continents around the world. То е сертифицирано с различни изисквания и разпоредби на държави в Европейския съюз, в Щатите, също така в Австралия и Канада. So the secret is in a unique combination of the characteristics of the light. Тайната се крие в уникалната комбинация на най-различните ефекти от биоптронното устройство. So the light is polarized, light is polychromatic, low energy and incoherent. Светлината, която издава биоптрон, е поляризирана, полихроматична, тя е нискоенергийна и също така е некохерентна. Altogether, this helps the device to have strong biostimulative effect, but not to do any kind of damage. Всички тези действия, ефекти на светлината, характеристики на светлината действат заедно и имат еднакви действия, но те нямат никакъв ефект, който може да навреди на организма по някакъв начин. Most of similar devices have either one frequency or two, so they are like monochromatic or bichromatic. Bioptron covers the large spectrum of the light. Всички подобни устройства, които съществуват на пазара, им липсва поне едно от характеристиките на този тип светлина, но при Bioptron те са съчетани. It covers visible spectrum of the light. It has a bit of infrared, but what's very important, it doesn't have any UV light. Покрива абсолютно всички спектри на светлината и It doesn't have any UV ultraviolet light. Няма никаква червени спектри и никаква вредна светлина. So this is why is it so important? We have antibacterial effect, we have different stimulating effects to circulation. Можете да видите, че тук има различни действия, има стимулира микроциркулацията, има антибактериален ефект, противовъзпалителен. And these are the main cellular targets that we try to affect. И всъщност това са основните цели, които се опитваме да третираме. So it stimulates regenerative and reparative processes of the entire body. It helps wound healing. Помага за стимулиране на регенеративните и репаративни процеси в целия организма. Особено ефективен е при заздравяването на рани, защото насърчава процеса. Yes, you will see some photos of very serious wounds that manage to heal with Bioptron. По-нататък ще видите някои снимки на много сериозни рани, които са излекувани с помощта на Bioptron. But you don't have to be ill to have a problem in order to use Bioptron. You can use it as a prevention for stimulating your immune system. Но не трябва да сте болни, за да използвате Bioptron. Може да го използвате като превенция за стимулиране на имунната ви система. So these are some indications that Bioptron is medically certified for. It's certified for over 45 indications, but we kind of put them in several groups in order to make it easy to understand. Bioptron е сертифициран за над 45 типа проблемни заболявания, но ние сме ги разграничили в няколко основни групи и сме ги обобщили. It's being used for pain relief, for wound healing, for dermatology, and I also pointed out aesthetic medicine here because I think today it's probably the most popular branch of the medicine.
And finally, for seasonal affective disorder. Основните групи с медицински показания, които Bioptron третира, се делят най-вече на облекчаване на болки, различни тип болки, за заздравяване на рани, особено ефективен е в дерматологията и се използва в anti-aging и естетичната медицина и също така третира сезонно-афективни разстройства. So when it comes to the pain, people often ask me, so what kind of pain? And I told him to raise the hand and to put it anywhere on the body. So it does help with the headache, with the neck pain, lower back pain, knee, wherever you touch yourself. Когато хората ме питат какъв тип болка Bioptron лекува, аз им задавам следния въпрос. Дигнете си ръката и я поставете там, където ви боли. Това е мястото, което Bioptron третира. Той е ефективен както при главоболие, така и болки в ставите, болки в гърба и на други места. Of course, it's not a magic lamp. Some professional athlete which will recover much faster than somebody of 80 years old, you know. So. Това, разбира се, не е някаква магическа светлина. Професионалните атлети ще се възстановят много по-бързо, отколкото възрастен пациент на около 80 години. So let's say the herniated disc, lower back pain. That's when Bioptron obviously cannot separate the vertebra, but it can bring a lot more blood to the tissue and a lot more oxygen. So the muscle will get relaxed, the spasm will go away. Например, при болка в гърба, това, което Bioptron прави е да стимулира потока на кръвта, да внесе още кислород и по този начин мускулите се отпускат и съответно да се намаля интензитета на болката. We did one study where we showed that you can reduce the dose of analgesics. We used ibuprofen in this study and managed to have better results in combination of Bioptron with half a dose of ibuprofen than with the full dose of ibuprofen. And you all know that analgesics can be very harmful in a long-term use. Това е един експеримент, който е проведен с няколко групи пациенти. Контролната група, която виждате на първата колонка, не е третирана срещу подобни тип болки, а на другите пациенти, другите групи, на първата им е дадена пълна доза ибупрофен от 30 мг, на втората група половин доза ибупрофен от 15 мг, четвъртата колонка, т.е. третата група е третирана само с светлината Bioptron и петата група е комбинирана с светлината и половин доза ибупрофен. So, in hospitals, Bioptron in pain relief is mostly used in rheumatology, in physical medicine and in sports medicine. За този контекст Bioptron е най-често използван в дерматологията, в физиотерапията и в ревматологията. Of course, a lot of patients have problem with gonarthrosis, coxarthrosis, with different kind of arthritis, including rheumatoid arthritis. Много пациенти, разбира се, имат проблем с различен тип артрит, с атероартрит, с консартрит и тогава това помага. So this rheumatoid arthritis is autoimmune disease that catches mostly women, unfortunately. And first effects of the disease are this degeneration of small joints. Това е болест, която засяга, за съжаление, предимно жените и резултатът, който се появява в резултат, това е изкривяване на старите кости. Of course, we cannot correct this deformation, but what we do is we reduce the pain, we reduce the spasm, we reduce the edema, the swellings, and we make them live much easier and use their hands much easier for many more things. Разбира се, ние не можем да излекуваме напълно това нещо, но това, което Bioptron прави е да намали болката, да намали подуването и да позволи на засегнатия пациент да използва органите и крайниците по съвсем нормален начин, без болка, без подуване. Thousands of hospitals around the world use Bioptron in the department of physical therapy because it's very easy to use, so it's user-friendly, it's super complementary to any kind of other therapy, and it's non-invasive. Bioptron е неинвазивен начин за третиране, може да бъде използван в
комбинация с друг тип лечение, друг тип третиране, особено ефективно в физиотерапията. So a lot of athletes use Bioptron. I forgot to mention that there are 3 different models of Bioptron. You can see them in our booth. There is a small Bioptron, medium, and the largest one. The only difference is in the size of diameter of the filter. So the small Bioptron is like easiest to use at home because you can carry it with yourself wherever you go. И разбира се, Bioptron е особено ефективен в спортната медицина и при атлетите. Забравих да спомена, че има 3 типа Bioptron, устройство Bioptron. Разликата между тях е единствено и само в размерите. Най-малкият е най-вече за домашна употреба и е много лесен за използване при пътуване. They all have the same effect, it's just that the size of the diameter helps you. In hospital they mostly use the largest one because they don't have enough time to dedicate to all the patients, so it's much faster with a big one. Ефектът е един и същи при всички устройства, разликата в диаметъра на третираната зона и всъщност с по-голямото устройство, което има и по-голям диаметър, се покрива по-голяма област. Това е за хора, които нямат много време за губене за използване на това. But as a doctor, my favorite subject whenever I talk about Bioptron are wounds, because this is where you can really see the true effect and true power of Bioptron. Като лекар, като доктор, моята любима тема, на която ще говоря, за ползата от Bioptron е при раните, защото там най-бързо и ефективно можете да видите резултата от него. Yes, I'm talking about the most severe wounds, like diabetic foot, like pressure ulcers, like post-surgery wounds, like burns. Тук говоря за много тежки рани, като например диабет, стъпало, като рани от изгарания, като язви. So I'm not sure if you can see it from here. These are some mechanisms how it helps. But I will switch to the examples. So I will show you several examples. This is a diabetic foot from patient from Poland. Направо ще премина към примерите. Това е диабетна язва на стъпалото на пациент в Полша, who was released with such a wound on his feet from the hospital. He was being treated once per day in Poland, and you can see in 2 months the results. Това се случва през 2017 година. Пациентът е третиран веднъж на ден в продължение на 2 месеца с Bioptron и можете да видите крайния резултат. This is a pressure ulcer from one retirement home in France, a very old lady, over 90 years old, who has a lot of other severe diseases, so she was immobile and she had a big ulcer on her heel. На втори пример, това е много възрастна дама, над 90 годишна, във Франция, която има и много придружаващи заболявания, сред които и Алцхаймер. При нея Bioptron използва за третиране на декапитална рана. And you can see the improvement during these 67 days that she was treated. И можете да видите подобренията в продължение на 67 дни, в които тя е била третирана с Bioptron. This is a patient from where I live, from Belgrade, from the clinic of cardiosurgery. Това е пациент от Белград в клиника по кардиохирургия. And the patient came to do a bypass surgery. They took a vein from his leg, but there were some complications and he got gangrene. And the doctor said that the only solution for him is to amputate his leg, one. На пациентите трябвало да бъде поставен байпас, в резултат на което е взето отстранена вена от кръка и всъщност крайната диагноза на лекаря е бил, че е необходима ампутация на кръка. He wanted to take his chance in another way, so they decided to try with Bioptron in combination with hyperbaric chamber. He was also diabetician, so what they were doing, combining this treatment, and in 2 months, the wound almost healed. They only did like a small skin transplant and closed the wound. Пациентът обаче е решил да пробва алтернативен подход. Той използвал светлината Bioptron в комбинация с хипербарна камера и след 2 месеца лечение резултатът е това, което виждате на последната картина. His leg was saved and he walked home with both legs. Кракът му е спасен и той се е прибрал вкъщи.
I was surprised when I went to Minsk, to Belarus, to hear that they have over 2,000 Bioptrons in hospitals and they are using it very, very widely. So they did one study with patients who had organ transplantations. Сега ще се пренесем в Минск, където Биоптрон е много разпространен. Те го използват много широко и там има над 2000 устройства, които се използват. I chose to show you because they had some interesting results. Not only that the wounds were healing faster, but also the number of microorganisms around the wounds was much, much smaller. Там е проведено едно изследване и всъщност не само е доказано, че не само раните се заздравяват по-бързо, също така и микроорганизмите, които се появяват в резултат на това, на тези рани, изчезват по-бързо. I don't know if there are any dermatologists here in the audience. If there are. Не знаем дали има някой дерматолог сред вас, ако има. The only Nobel Prize ever that has been given for medicine for dermatology was given for the light therapy actually. Единствената награда, Нобелова награда, която е дадена за дерматология, е била точно за светлинна терапия. Over 100 years ago, one Dr. Vincent from Faroe Island, he won a Nobel Prize because he made some kind of a lamp to treat patients with lupus vulgaris, with skin tuberculosis, let's call it that way, and he managed to heal almost 1,000 people and won a Nobel Prize for it. Повече от 100 години един лекар е използвал светлинна терапия да третира пациенти и всъщност е излекувал над 1000 пациенти, в резултат на което е получил Нобелова награда. So first implication of light therapy in medicine was for dermatology, and we have really great results with most of the common indications such as dermatitis, such as eczema, such as acne, rosacea, herpes. Всъщност първата функция на биоптрони на светлинната терапия като цяло е била точно в областта на дерматологията и тя третира най-различни кожни проблеми, дерматологични проблеми като атопичен дерматит, като акне, като псориазис, като розацея. I will show you just a few examples. One is the girl from Czech Republic who had a severe problem with acne and she was treating with Bioptron for less than 4 weeks. You can see the results. Ще покажа няколко примера. Това е момиче от Чехия, която е третирана с Биоптрон по-малко от 2 месеца и можете да видите резултата. This is a type of psoriasis that's called plantar psoriasis. Sorry, the light is not so good, but you can see the change on the heel, how improved it got after 20 treatments, once per day. Това е пример за така наречения псориазис вулгарис. Съжалявам, че осветлението не е много добре, но можете да видите разликата между началото на третирането с биоптрон на първата снимка и резултата след 20 процедури. Maybe the best example of Bioptron use, at least for me, was made by a group of plastic surgeons who did a very good study and they did one smart thing. They were using Bioptron after the treatments, after facelifting, after blepharoplasty. Най-добри пример за мен идва от група пластични хирурзи, които прилагат биоптрон след други процедури пластични, които прилагат на пациентите. But they did one very smart thing. They decided to treat one side of the face and not to treat another, and to measure the difference. Те са направили нещо много умно, третирали са едната половина на лицето, единствено, за да могат да видят разликата. So you can see the difference with this lady after 5 days, how much better it is the eye that's treated. Можете да видите само 5 дни след операцията на тази дама тук, разликата между двете очи. And with this gentleman it's even more obvious. After 7 days, his left eye is like normal, and he still has consequences on the other eye. И още по-видима при пациентата вдясно, само след дни след операцията, лявото око е почти напълно излекувано, докато при дясното все още може да видите резултатите от процедурата. Speaking of aesthetic medicine, we won a prize in Paris 2014 in European Congress of Aesthetic Medicine for the best energy-based device. Като говорим за антиейджинг, през 2014 година в Париж на Конгреса на Европейската естетична медицина и антиейджинг медицина спечелихме награда.
it's very important to point out that it's not a radical method. It's not that old lady enters and young girl goes out. It's like slowly you're affecting the production of collagen, so the wrinkles look better and you're preventing creation of the future wrinkles. Искам да подчертая, че това не е радикален метод. Той действа на всички, не само при млади в по-малка възраст, но той стимулира производството на колаген, което води до по-здрав вид на кожата и подобряване на цялостното състояние на кожата. And actually with aesthetic medicine it's very wide used because it can be combined with all kind of treatments from mesotherapy, ERP, Botox, hyaluronic acid and so on. Светлинната терапия, Bioptron може да бъде използвана в комбинация с други медицински процедури, като например ботокс, колагенови инжекции, хиалуронова киселина, мезотерапия, терапии с плазма и друг тип. So not all the procedures are very invasive, some are a bit easier, but even the easier one have consequences, such as this, mesoneals. Bioptron е префект допълнителна терапия за възстановяване след различни естетични процедури, като например тук. Okay, so this lady, this is what she looked like after the treatment, but she started using it right away, and you can see the difference in 4 days of using. Тази дама, можете да видите на последната снимка как изглежда. Тя е започнала използването на Bioptron абсолютно веднага след процедурата, 2 пъти на ден в продължение на 10 минути. Like I said, you can use it along with mesotherapy, you can use it after PRP treatments. Както казах, може да се използва след мезотерапия, може да се използва след терапия, богата на тромбоцити и плазма. It can help with anti-inflammatory effects, it can help with skin regeneration. Както с противовъзпалителни ефекти за регенерация на кожата. We wanted to try to visualize these effects on skin and anti-aging. So we used a special device, the Irish device, called Antera 3D. Тъй като искаме да визуализираме промяната и подобрението, използваме едно устройство, ирландско устройство, за да направим това. And I especially like what we got when following the inflammation process. You can see upper photo is before the treatment with Bioptron, and photo below is after 10 minutes of Bioptron. Можете да видите тук разликата между преди лечението и само 10 минути след прилагане на светлинната терапия с Bioptron. So it has immediate anti-inflammatory effect, as you can also see here with this lady. Както виждате, както виждате тук, има незабавен противовъзпалителен ефект. What's very important to say, Bioptron is completely safe for use from day one. Bioptron е напълно безопасен за използване още от първия ден. Many pediatric clinics use it for treating diaper rash, for treating problems with the umbilical cord, for eczemas, such as the baby from Russia. При най-различен тип дерматологични проблеми, при екзема, при обриви, при зачервяване. The only difference is in protocol. We suggest adults to use 10 minutes twice per day, because in 10 minutes Bioptron has the optimal effect. You can use it longer, but it's like a waste of time. In 10 minutes it will get. But with kids, it's 1 minute, 1 year, 2 minutes, 2 years. Единствената разлика е в протокола при прилагането на светлината. При възрастни пациенти препоръчваме да се използва по 10 минути 2 пъти дневно, защото 10 минути е достатъчно за да се наблюдава оптималния ефект. Разбира се, може да се използва по-дълго, няма никакви странични ефекти, но това е достатъчното време за използването му. При децата препоръчваме използването като време според възрастта, т.е. ако е на 1 година 1 минута, ако е на 2 години 2 минути и така нататък. It's being used in dental medicine. I will be talking tomorrow a bit more about this. Също така се използва и като терапия в денталната медицина. But not only humans use this, it's being very widely used in veterinary medicine. You can find this elephant on YouTube using Bioptron, and there was some study with cows, mastitis with cows, and also dogs and cats. Often use it.
Не само хората могат да бъдат третирани с биоптрон, той е разпространен в ветеринарната медицина. Видеото за лекуването на слона с биоптрон може да намерите в YouTube. Също така са правени експерименти с друг тип животни, които са успешни и те се повлияват отлично. What's important, an animal cannot imagine that it's feeling better. It's treating because it's really feeling better. И животните дори не разбират, че става въпрос за третиране, за лечение, защото те дори не го усещат. Okay, so after 30 years, well, in first 30 years, we did some just small cosmetic changes, diameters, size, some smart display and so on. But after 30 years, the scientists have finally published something new, a new filter for Bioptron that really made a revolution in the market. Всъщност за 30 години от създаването на Bioptron сме правили само малки промени. Те основно са свързани с размера, диаметър и друг тип, но след това се появява едно откритие, 30 години по-късно се появява едно откритие на група учени. We used the molecule called fullerene, which won a Nobel Prize in 1996. И това е да използва така наречената молекула фулерен, която е открита през 1996 година. It's really an amazing molecule. It rotates like twists 18 billion times per second, for an example. Това е наистина невероятна молекула, която се осупва около 18 милиарда пъти в секунда. They say it's the molecule with the highest symmetry. Това е молекулата с най-висша симетрия. And when it was discovered, the scientists, the doctors were very excited because, for example, I will tell you that it's up to 270 times better antioxidant than vitamin C, for example. И всъщност, когато откриват, учените са много развълнувани, защото тя има над 270 пъти по-силен ефект от витамин С. It's being used in HIV therapy because it blocks an enzyme very important for the replication of HIV-1 virus. Също така се използва при третирането на ХИВ, тъй като блокира един ензим, който е много важен в процеса. But it's actually a very simple molecule and it was in front of our eyes for many thousands of years, but we just didn't discover it earlier. Всъщност тя съществува от много години, но просто в момента не е била открита. And it's actually a third modification, atom modification of carbon after graphite and diamond. And I always say it's the most important modification, although especially ladies don't believe me. It's the most important of this. И всъщност това е последния модификация на въглерода и според мен е най-важната, въпреки че според мен дамите не ми вярват. So what we did is we put this molecule in a filter, and we made a filter that goes up, that gives a result that I can see so far, up to 30% better and faster than before. И това, което направихме ние е да поставим молекулата фулерен в фулереновия филтър, който дава резултати до 30 пъти по-бързи и ефективни от обикновено. I will quote one of the greatest minds of all time, Nikola Tesla, who said that if we want to discover the secret of the universe, we should think of terms of energy, frequency and vibration. И бих цитирал известния учен Никола Тесла, който казва, че ако искате да откриете тайната на Вселената, мислете по отношение на енергия, честота и вибрация. Which is exactly what hyperpolarized light is. И всъщност точно това е поляризираната светлина. So this is just an example how to show you the difference between ordinary light, between old Bioptron and the new Bioptron. So the upper photo is like diffuse normal light. So just imagine people walking. What's the name of the main street? Vitosha Street, right, Sofia? Just imagine people going from shop to shop. Vitosha Street. That's diffuse light. Първият тип светлина е съвсем обикновената светлина, такава, която, например, се среща, когато се разхождате по булевард Витоша и влизате от магазин на магазин. Това е обикновената светлина. Then, just like if army would march in these parallel columns, it would be like the old Bioptron, the vertically polarized light. И всъщност това е като армия, която марширува всъщност. Това поляризираната светлина е като армия, която марширува подредено, т.е. това е вторият тип светлина. And this new light actually gives even more structured light, more organized by Fibonacci law. I won't bother you with Fibonacci now.
but what's important is it's even more organized and it goes deeper, works on a quantum level. И последният тип светлина, всъщност за която говорим, това е хиперполяризираната светлина, чието фотони са подредени спрямо закона на Фибоначи. Няма да ви отекчавам с подробности за този физичен закон, но наистина в случая говорим за много дълбоко клетъчно ниво. I will try to simplify, but it's like simplifying by a lot. It's like saying that the light goes like I don't know, some policeman through your body and looking for a problem, and where it sees the problem, it corrects it. Where the cell is out of the balance, it brings it go back into the balance. Това е нещо като полицай, който да влиза в тялото ви, започва да търси проблем и когато го намери, например клетка, която е извън баланса, започва да действа точно на това място, за да върне баланс в клетките. We wanted to show that experimentally, and when we did the collaboration with Masaru Emoto Institute from Japan, искахме да направим един експеримент и се партнирахме с Масаро Емото института в Япония. Yes, I don't know, maybe you saw their show, they were showing that water has emotions. So they play music, play Mozart, and see the crystals that water forms. They play some hard rock, yell, and see the difference between the water. Те, може би сте попадали на тяхното шоу, те пускат различен тип музика, класическа музика или рок музика и всъщност наблюдават разликата върху водата. So this is what happened after we treated the water with Hyperlight. The water got super structured, got the perfect shape, and as you know, over 60% of our body is made of water. So the light doesn't know if the water is in less or if it's in our body, and we assume that the same harmonization goes with our body, the water in our body. И всъщност виждате какво се случва след като приложим светлината Bioptron в молекулата на водата. Тя става супер структурирана и знаете колко голям процент нашето тяло съдържа вода, над 80%. И всъщност след като приложим Bioptron, водните молекули в нашето тяло придобиват този структуриран вид. So far, actually, this patent won a lot of awards since it was found. By the International Association of Inventors, the most prestigious association of inventors. До сега тази светлина, този филтър е спечелила страшно носител на много награди, спечелила много награди отличия, като най-голямата от които е наградата на Международната федерация на Асоциацията на изобретателите. And I will tell you a short story what happened like a few months ago. They called me and told me that some guy from South Korea wants to talk to me. And I was like, okay. Ще ви разкажа една история от няколко месеци. Казаха ми, че мъж от Южна Корея би искал да разговаря с мен. Аз му казах, окей. It turned out that it was the advisor of the Prime Minister of South Korea for science. So like best scientist in South Korea, which is one of the technology most developed countries in the world. И всъщност се оказа, че това е съветника на министър-председателя на Южна Корея по науката и най-различни технологии. Т.е. това е най-големият водещ учен в Южна Корея за наука, технологии и иновации. So he flew from Korea to Belgrade to talk with Professor Koruga about the potential cooperation. И той дойде от Корея до Белград, за да говорим за потенциално партньорство и сътрудничество. And actually our results are really better, as you can see with this burn. Всъщност нашите резултати наистина са много добри, както можете да видите. Also, this atopic dermatitis case was presented in Congress of Dermatology in Barcelona, European Congress. Този тип проучване и тези резултати са представени на Конгрес в Барселона. Yes, the patient had for many years dermatitis behind her knee and in her hands, that you can see on these next photos. And in 21 and 28 days, the redness was gone and so as the skin changed. And what's very important, we did a follow-up and 4 more weeks and the changes didn't come back. Това е пациент, който има проблеми зад колялото с атопичен дерматит и всъщност на 21 и 28 ден можете да видите разликата, но въпреки това тя продължи след това превентивно и резултатът е доста успешен. This is a cocktail specialist, a barman from one bar in Bosnia who was playing with the fire and unfortunately caught his face.
Това е активист, природен активист от Босния, който си е играл, за съжаление, с огън и е бил афектиран. So you can see in 8 days the changes that he had. И можете да видите разликата в продължение на 8 дни от раната. We also wanted to change, did some small experiment and study about anti-aging in this new filter. Също така искахме да проведем още един експеримент между този нов филтър и anti-aging. With special device, we measured biophysical condition of the forehead of these people, and then they were treated for 1 month, and then we did the test again. Искахме да видим резултата върху челото на тези пациенти, които са третирани в продължение на 1 месец. Yes, and you can see that there were improvement in all layers of the skin from 14 up to 22% in just 1 month. И можете да видите, че има подобрение в абсолютно всички слоеве на кожата от 14 до 16%, над 16%. Yes, for the end I would like to brag a little bit and to tell you that we won a big compliment from the Ministry of Health of Russian Federation because Bioptron Hyperlight therapy was included in the official methodology of treatment and rehabilitation of COVID-19. И на последно място бих искал да спомена, че терапията с Биоптрон е включена в препоръките на Руската федерация, на правителството на Руската федерация и тяхното министерство за превенция, диагностика и лечение на коронавирус. Yes, and they included it in a chapter of rehabilitation of COVID-19 because of its anti-inflammatory effect and the effect it has on residuals on your lung in post-COVID. И те са го включили в главата за рехабилитация, защото основно заради противовъзпалителното им действие, противовъзпалителното му действие. And I will just show you how to treat yourself if any of you already has Bioptron. So this is how the Ministry of Health of Russia recommends. So to treat your lungs and to treat in reflexology zones regarding to your lungs. И всъщност сега ще покажа как може да третирате своето тяло с Биоптрон. Това са по препоръки на Министерството. Основно трябва да третирате белите дробове, гърдите и гърба. And I just want to tell this, like the penultimate slide, we used the same technology when it was very successful for Bioptron. We tried to make special glasses, and we made glasses with full rain filter inside. И на последно място използваме същата технология, която използваме за Биоптрон при създаването на очила, за които използвахме фулереновия филтър. These are the glasses that works in a very unique way. So on the market you can see a lot of glasses protecting us from this very blue light, high energy. Това са очила, които имат уникален ефект. На пазара можете да видите много такива, които ви защитават. But they kind of transform any kind of light, bad light, like it's artificial, like it's too much of ultraviolet light of the sun, into a light that's healthy for human eyes and for our brain. Но тези очила трансформират всякакъв тип светлина, включително изкуствената такава, в светлина, която е подходяща за нашите очи от здравословна гледна точка. But that's a long story. If you want to learn more, you can come. I will tell you. I don't have time, unfortunately. I will explain you. But they became very, very popular. A lot of tennis players, a lot of celebrities are wearing them and love wearing them. So for the end, I would like to thank you for your attention. Thank you very much. За съжаление, времето не ми позволява да навляза в подробности за очилата за светлина. And of course, any questions. Много ви благодаря за вниманието днес. Благодарю.